Беше обикновен ден в офиса. Както винаги имаше доста работа, хората бяха забързни в това, което правят, и всеки беше заед с нещо. До момента всичко беше обичайно, докато не получих обаждане от човек, наглед нормално, за технически проблем. Представих се, но никой не отговори. Попитах какъв е проблема и с какво мога да помогна, но все още нищо. Изведнъж се чу как слушалката на телефона рязко пада на земята, след което настъпи женски писък. След това и изстрели. Оплаших се, тъй като не бяха обикновени, нито от филм, нито от някоя компютърна игра. Помислих си най-лошото. Опитах да се върна към клиента, но телефонът бе оставен без никой да отговори. Обадихме се в полицията след случилото се. За щастие компанията ни записва телефонните обаждания в случай, че стане някаква грешка, но все още не са ни уведомили какво е станало с въпросния клиент. Беше горещ летен ден през юли и аз так му бях напуснал работата си. Добра работа, Фита. Като не обвързан имах доста спестявания. Не печелех много, но все пак достатъчно, за да си навлека неприятности. Това беше първият път, когато имах кариера, но не успях да се оправя след години депресия и пристрастяване към алкохола. Депресията обича самотата, предполагам. Защо подяволите всички са толкова развълнувани да се откажат от живота си, за да направят някакви пари? Знам достатъчно, за да разбера, че нямам никакъв шанс в живота с това отношение. Затова реших, както толкова много други изграждащи се хора, да отида в Вегас, за да приоткрия себе си. Никога не съм бил там, но още по-лошо е, че така и не разбрах обжалването си. Аз съм скъперник, но какво правиш, след като се откажеш от добра работа, без перспективи? Не ти пука. Не ми пукаше след няколко месеца работа там, така че това беше моето призвание. Това беше кулминацията на всички шивани, глупави задници, които ми разправяха. Щях да харча безразборно хиляди долари за себе си без значение какво ще стане. През следващите две седмици лежах в леглото с тези фантазии на Цезар, стриптизьорки, разврат и цялата тази простотия. Реалният ми въпрос беше дали да извикам проститутка или не, но много исках да го направя. Точно това е, което ми плаше най-много. Искайки компаньонка, признавайки, че не съм имал подобни преживявания. Просто размишлявах. Знаех, че ще се оправя, след като се захвана с всички неприятни глупости. Аз се хвалях със себе си ежедневно, но реших да погледна от друга страна. Имах пореден полет до Вегас. Чувствах се добре, но в същото време се чувствах некомфортно. Имах постоянни мисли относно това, което бях и това, което искам да бъда. Кое ще спечеля? Вероятно ще гледам няколко предавания, няколко мача и накрая ще доведа задника си вкъщи. Полетът не беше ужасен, но аз имах огромно усещане, че всички ме гледаха, чудейки се какво правя по дяволите. Това не ме притесняваше чак толкова, така че просто пренебрегнах всичко и ядох в стъците си. След полета отидох в стаята за багаж, чакайки куфара си. Беше единствения на колана. Взех го, след това се обърнах и няколко момчета в костюми стояха зад мен. Знаем кой си. След което един от тях ме посочи с пръс и просто се махнаха. Моята приятелка има наистина страхотна кабина в Онтарио, Канада, затова всички отидохме там за последния уикенд. Разходката от кабината до най-близкия път е около 30 минути и е малко трудно да си здобием с кола, така че ходенето беше по-лесния вариант. Кабината е доста малка, но все пак достатъчно голяма, за да побере всички пет от нас. Както и де, ние бяхме там за два дена и всички си прекарвахме много добре. Приятелката, която ни покани там, спомена, че иска да покаже едно наистина специално място, където понякога се разхожда. Бяхме изненадани, защото никога не ни е показвал това удивително място. Излязохме около час и половина преди залез слънце и ни увери, че не е далеч. Това не беше твърде далеч от техническа гледна точка, но грубия терен и гъстите храсти го накараха да изглежда по-далеч от това, което наистина беше. Най-накрая стигнахме до тази пропаст, където имаше огромно парче премахнато от земята, за да се направи път за някакви влакови линии. Беше почти на една скала с голяма пропаст, а след това друга скала Широко пространство между скалите на около един път. Наистина не знам как да го опиша добре, но направих няколко снимки, където са кращата на скалите. Ние бяхме точно в началото, където имаше завои на линиите и вървяхме по скалата, докато не стигнахме до другия край, където в крайна сметка скалата се спускаше все по-ниско и по-ниско. Когато стигнахме до края, стана доста тъмно и решихме, че би било най-добре да се отправим към кабината. Исках да си направя снимки на скалите, но приятелката ми каза, че може да се върнем и утре. Затова се запътихме към мястото, където тръгнахме. Точно тук нашият забавен уикенд беше напълно съсипан. Ние почти се върнахме на пътеката, по която вървяхме, когато чухме някакви крясъци. Погледнахме към другата страна на релсите и видяхме някакво плачещо 7-годишно момче. Просто спряхме да ходим и не знаехме какво да правим. Един от приятелите ми се провикна, питайки го дали всичко е наред, но момчето направи някакъв обезпокоителен мрънкаш звук. Беше ясно, че се опитва да каже нещо. Беше много близо до ръба, опитвайки се да дойде при нас, но ние му извикахме да не се приближава твърде много. Тогава забелязахме някакви странни черни неща, изписани на ръката му. Всички в този момент започнахме да откачаме. Питахме дали родителите му са наблизо или дали се изгубил, но той продължаваше да прави този странен звук. Това беше толкова смущаващо, ставаше все по-тъмно и един от моите приятели започна да се изкачва по скалата, за да помогне на това бедно дете. Но преди дори да премести теглото си в страни от скалата, видяхме друга фигура. Когато видях как това нещо просто се появи от храстите, никога не съм чувствал гърдите си толкова тежки. Някакъв бледо изглеждащ супер висок гол човек спокойно излезе отзад и застана зад детето. Дори не мисля, че то осъзна какво стои зад него. Този човек трябва да е бил висок 7 или 8 фута, с супер слаби дълги крайници и пръсти. Беше ужасно просто го гледаше. Той имаше мънички очи и от това, което виждах, нямаше нито един косъм по тялото си. Никой от нас не можеше да помръдне. Просто замълчахме. Всичко, което можехме да чуем, беше това бедно дете. Човекът просто сложи ръката си на рамото на детето и го отведе назад далеч от нас. Не можехме да ги видим и чуем повече. Говорихме за това какво трябва да направим, но никой от нас не искаше да отиде от другата страна на линиите. Върнахме се в кабината. Всички искахме да си тръгнем, но беше тъмно. Никой от нас нямаше телефон и както споменах преди, беше на 30 минути пеша от колите ни. Всички просто се опитахме да заспим, макар че не мисля, че някой го е направил. И напуснахме на сутринта. Приятелката ми е говорила с баща си относно това и той е подал доклад, но местната полиция му казала, че няма деца в района. Мисля, че си изпратили патрул за търсене, но нямам представа.